Така, Дени, ти от колко време се занимаваш с табло? Занимавам се с табло от Как се 2 запали години всъщност? вече. Как се запалиха? Ми беше в трети курс с моя съквартирант Богомил решихме да играем табло. Обаче той много ме биеше тогава и аз реших просто, че трябва да намеря някакъв акшен да го победя него. Готов съм. И започнах да се интересувам, да гледам видеа в интернет, клипчета и много ми хареса играта. И тогава купих първата книга. Коя беше книгата? Бяха трите книги на Мич тогава. Това бяха първите 3 книги, да. В този момент ти си в Пловдив. Да. Какво правиш там? Следваш? Следвам стоматология. Тогава бях трети курс, сега съм пети курс. Септември месец ще ставам стажант, живот и здраве. Доколкото разбрах, си влязъл в контакт с Мичи. Да, във Фейсбука чисто така информационно, за книгите му, кога ще излязат. Питах го, нали, защото тъй като има нова книга, която сега чака издаване. Five Cube се казва книга, т.е. куб до 5 игри. И го питах кога ще стане и той вече ми каза за втори път, че другата година април месец, някога април месец. Кога ще е точно и не знаем, забавило се била работа там. Окей, а какви други книги? Какви други книги има? Имам новата книга на Мочи Олсън. Чудесно. Какви са отзивите за нея? Пак Гамън мастер-клас, да, много ми харесва. Имам трите книги на Олсън, на Ник Блейжър, Матчплей. Браво. Това друга беше. На Джеймс Вогъл. Ние наскоро направихме между другото интервю с Ник. Да, така Супер Genius Quiz. Коя друга? Ами имаше и още, но в момента не се сещам. Имам тази на Свило, която тя е първото издание, първи том на Библията. С твърди корици. Също това ми беше първата книга. Това е първата ми книга, да. И след това бяха на Мичи останалите. Значи поздрави на Свило. Да, поздрави на Свило. Добре, хубава работа. Успя ли да ги прочетеш? Всички без последната на Ник Блейжър, тази, която е матчплей по север. Само нея не съм прочетил. Много добре. Останалите вече съм ги разполагаш с програмата с SG? Разполагам с програмата, купих си я преди месец. Преди използвах само GNU. Но откакто се взеха XG, вече само с XG играе. Така, каква е причината човек като теб, който така активно се интересува от табло, да не е част от турнирите, които се организират, било то онлайн или на живо? На мен проблемът беше, че аз по-скоро не виждах във Фейсбук, когато ми излизат нещата и не знаех как да се запиша за тези турнири. Това беше цялата работа. И вероятно си бил и доста ангажиран с образованието. Да, и ангажиран с образованието, тъй като на мен дълго протича, тежко е и нямам достатъчно време да се впусна в Ами аз се надявам в близко време да се приобщиш към нас, да започнеш да участваш в турнирите, които правим, в турнирите на живо също така. Така че, къде виждаш твой дебют в турнир на живо? Виждам го евентуално другата година април месец, 2024 в Истанбул. Добре, пожелавам ти наистина да се видим там. Много е така. Подобрявай играта си и си добре дошъл в нашата общност. Много благодаря.